Започва пръскането на овошки, а пари за подпомагане на производството от държавата няма. За това сигнализираха заетите в бранша от Добричко. В същото време площите с овощни градини в страната са намалели с 30 000 декара, заявиха те. От 2007 до 2012 година 30 000 декара трайни насъждения по-малко работиме и тенденцията ще продължава. Не говорим за 90-те години, говорим за последните 5 години и ако не се случат нещата, действително да се предприеме дългосрочно подпомагане и дългосрочна политика по отношение на сектора, няма как да се случат нещата. Заради необичайно топлата зима, пръскането на дърветата трябва да започне до дни, обясни Анко Тодоров, производител от Добрич. Той се грижи за 110 декара плодни дравчета, праскови, ябълки и сини сливи. Според него държавата няма ясна визия за развитие на сектора. Сумите, които ги отпускат за момента за зимни пръскания, няма яснота. Нито кога ще се отпуснат, нито какви препарати ще покриват, нито дали не може да почнем да пръскаме и след това да не се окаже, че няма да ни платят, защото сме ги предплатили или сме избрали неправилния препарат. Принципа на пръскане не значи кога Министерството ще ни отпусне на нас парите. На нас ние имаме един главен агроном, който е горе. Той казва, тъс пролет е по-топла, трябва да се почне с 20 дена по-рано да се пръска. От бранша настояват за спешни мерки, за да не изчезнат напълно от пазара плодовете родно производство. Едно от исканията им е по време на беритба да могат да наемат работници по часово. При нас самото производство е зависимо от фази на зреене, от пазар, от температури, от валежи и не можем, както по сега действащо законодателство, 200 души да ги назнача след 3 дена и да не съм сигурна дали ще мога да ги ползвам или 100 човека. Много е динамично и нямаки възможност да назначаваме хората за почасово, за извършена конкретна работа, ние не можем да изписваме труда. Вместо тия пари, които ги плащаме да отидат в осигурителния институт на база на заработеното време, ние ги даваме във вид на данък печалба и държавата с този данък печалба плаща помощи на същите тия работници, на които ние сме платили. От областна дирекция на фонд Земеделие заявиха, че все още няма решение за подпомагане на овощарите. Заетите в бранча вече са изпратили искания до премиера и министърът на земеделието.